Здравейте, аз съм Леончо и в днешното видео ще ви разкажа историята на Наруто Узумаки. Наруто Узумаки е главният герой в анимето Наруто. В Наруто е затворен духът на лисицата демон, която е унищожила голяма част от селото, скрито в листата, когато той се е раждал. Той израства сам без майка и баща. Познат от никого, мразен от всички заради Кюби, деветоопашата лисица демон, която е затворена в Отгион да има четвъртия Хокаге. Това го прави Джин Чурики. В нинджа света повечето от Джин Чуриките са били отбягвани и ненавиждани. Целта на живота му е да стане Хокаге, за да може да бъде признат от всички. По пътя към това той създава много приятелства и получава признанието на хората около себе си. Обаче той не знае, че баща му е самия четвърти Хокаге. Това беше кратката история на Наруто Узумаки. Абонирай се, ако си стигнал до тук. Чао!